Здравейте, хора! Надявам се да съм пуснал аудио. Трудно да ме чувате. Днес съм видео си играем тази игра. И ще трябва да я минем до края. Знам, че тази е едно дълго, защото аз съм много зле от това игри. Влизам в нея. Това видео е много дълго. Видя колко дълго е видеото, да видим колко дълги епизоди трябва да правя. Защото няма втори епизод да го минем това. Или може би да го минем. Аз мисля този епизод да първия не е толкова дълъг колкото другите. Защото аз не съм така поредици преди там в моя канал. Абонирайте се за канала и оставете лайк. Опа! Знам, знаете, че това видео ще е много дълго. За да ни е по-лесно. Минаваме от тук. Ще се видим, когато стигна нагоре. Не, когато стигна там, де бяхме. Ние бяхме дует комай. Аз даже минах това, де бяхме ние. Еска има стъпало, де никой не вижда. Това стъпало не го вижда. Стъпало! Моя хоря. Стъпало. Не. Ще видим, когато стигнем паузата. Сега тук има някаква задача, де трябва да смятам 40 плюс 33. Тай, че всички ме бият. Колко 40 плюс 33? Да я сметнем. Не знам да го смятам, а право ще чакам да... Тайна стая. Безплатна. Как я намериш? Кое писам в чата, бе? Трябва да ги махна назад, но напълниха ми целият на чат. Чат. Какво е? Добре, много пари имаме. Това за Robux ли е? За Robux ли е само едва не. Чайте, какво видях, бе? Кome видях някой тайни стъпалца. Не са били тайни стъпалца, убия. Аз си са видим. Опа, намерих тайна стая. Аз съм за тайните стаи. Аз съм за тайните стаи, бе. Аз съм за тайните стаи. Тая тайна стая никой няма да се намерил, само аз. Тайната стая.
Първо взимам една бомба, дето си гърмя хора. И взимам пари. Да сметнем някой да опише нещо в чата. Направо ще го гръмнем. Да ни пише нищо. Да сметнем. 12 е този резултат. Как се пише? Гръмнаха ма сега, гръмнаха ма. Страхотно, гръмнаха ма. Чай, че пак обърках. Ох. Айде. Не 13, ни пише 13. Ни пише 1. Ни пише 3. Не 0. Не пише това. Значи обратно се обърках. Пълно. Тук не знаят как се пише явно. Хоп. Хора. Кой става там накара някаква ръка? И пари, аз трябва най-богати в тази игра, бе. Може да има по-богати. Явно станат. Явно има по-богати. Кой е най-богатия? Разбрах се, че е най-богатия. И се абонирайте за канала. Ако забравях да ви казвам. Как ли трябва да си го скачвам? Къде ще го сложим? Къде ще го сложим? Това не бекон. Аз това мога да скупя и това. Аз май мога да скупя и това. Мога ли? Не, нямам пари. Запомнете колко струва да може ли да го купя. Съберем от малко пари и ще я фотография. Хора, купих си едно нещо и останах с 1000 коин. Купих си този часовник. Да, но той какво прави все пак? Какво прави сега? Някакъв час ми измерва да стане. Си гръмни ли? Това нещо е безполезно. Похарчил съм. Дай колко съм похарчил. Дай видя колко коинс. Колко коинс? 5000 коинс. За един безполезен часовник, който мери само някакво време. Нищо да го не прави. Коинс. И са хора. Коинс, ама коинс.
безполезен, защото не провали цялото видео. Трябва да не мога да кажа нещо. Та ръка е слял. Харчил съм си кои. И все е това. Сега ще напишем в чата някак. 8 чат. Тя ти ми писаха. Ще видим, се върна когато я после ми писах. Видях? Сега хора. Трябва да разберат тайната рецепта за отваряне на вратата. Сега да замъчу, като напиша тайната рецепта. Те са направили тайната рецепта. Да. Но между другото, вижте какво и излезнах. Сега той си лепни и си влезни така. Ни лепна, бе. Още с 1000 кони сме. Не мога нищо да се скупя заради това. Заради това. Нищо. Той. Дай гледам други хора, дет вече са спечелили. Той е стигал много нагоре някъде. Вау! Най-напълно запалили да са те репортирам. Но него не мога, аз мога да го приема, не искам. И бомба мога да му сложа. Не бе, защо спечели? И ще видим в следващия епизод.